Казвам се Илия Николов от София, представител съм на Движението за независимост на България и народите по света. А защо сте тук днес? Тук съм днес, за да отбележа откриването на този паметник, символ на защитата на световния мир и който може да гарантира Русия, единствено Русия, срещу агресивната и ционистка политика на Запада. Какво можете да кажете за българо-руски отношения? Дали все още силна тази българо-руска дружба и няма ли да се забравят общи традиции и обща памет? Мога да кажа, че българо-руската връзка е толкова дълбока, че няма как да бъде забравена или изкоренена. Но през времената има много брожения и, разбира се, това подлага на изпитания нашата обща същност, нашата обща връзка. Мога да кажа, че на първо място ние сме братя и в лоши или добри мигове ще стоим до нашите братя, ще стояваме нашите братя, защото това е нашата същност, славянска, православна. Не може да поставяме нищо по-високо от това. Нещо за образование, бихте ли могли да кажете нещо за това, какво би трябвало да се направи децата да не забравят историята си? Не говорим даже за Втора световна война, говорим и за турското иго, за пренаписването на учебниците сега и колко това е опасно и може да разрушава международните отношения и връзка между двете държави. Мисля на първо място, че основно главният фактор е нашата дълбока братска връзка. Защото образованието само по себе си или други неща не биха могли да дадат. Но на второ място, което е със същата важност и не по-маловажно, руският народ е велик народ по една основна причина, защото руският дух в основата си е построен на справедливостта и търсене на истината. И това е най-висока общо човешка ценност, така че ние се гордеем, че нашите велики руски братя отстояват отново правдата, истината. И мисля, че по този път се развиват нашите отношения и каквито и да е брожение, древни политически игри не могат да отклонят това нещо. Благодаря ви много.